Здравейте, аз съм Божана Божилова на 10 години и се занимавам за скуош. Аз реших да се занимавам за скуош, защото баща ми тренираше скуош, после кака и сега и аз реших да се занимавам за скуош. Тя е 3 години по-голяма от мен и една година по-рано от мен започна да тренира скуош. Най-сложното в скуоша според мен е издръжливостта. Трябва много подготовка, тичане, най-различни бърбита, лицеви и е толкова сложно. Всеки ден, като тренираме за скака, после двете се прибираме и ние направо не можем да ходим. Толкова се изморихме, че... Логичният въпрос тук е, не е ли прекалено сложно за 10 годишно момиченце да прави лицеви опори? Явно не е. То аз вече като тренирам от 3 години... Почти 4 ще станат скоро. На мен вече ми е лесно. Всеки ден като правя горе-долу по 40 лицеви, по 8 на серия, по 9-10 и ми е лесно вече. Скуошът крие някои тайни, които Божана с радост ни разкрива. За нея и победите в международните турнири вече не са чужди. Най-важното в скуоша е да си дигнеш китката, за да може да удариш хубаво топчето, да го прицелиш и да се удари хубаво в стената. Най-трудното и което даже не знам дали още го умея, не съм толкова издръжлива, много са ми слаби краката и постоянно правя напъти и някакви такива за крака и после една седмица мускулна треска. По принцип не влизам често в фитнеса, правим в залата, в корта много повече тичаме, правим дължини, спринтове, сувалки, най-различни неща, но на фитнес не ходя. Най-много на турнир да ходя на тичащата машина или на колелото. За сега не съм много турнирите, които съм печелила. Печелих миналата година в Австрия, в Виена спечелих първо място. И в Румъния спечелих първо място. И скоро, мисля, че другата седмица ще ходим пак в Виена и да се надяваме, че ще спечели и този турнир пак. Макар да е още много млада, Божилова вече назовава дестинацията, в която иска да спечели състезание. Искам да спечеля Италия. Божана ни разказва дали има значение и с каква ракета играеш. В принцип има. На мен най-много ми харесва ето тази. Моята е много лека и много ми харесва. Удобна ми е и ми е супер. Като всеки спорт и за скуоша се изисква време, а понякога има и разпри с треньора. Всеки ден, около 2 часа и половина, 3. Само понякога треньора ми се кара, но иначе не спорим. Честно да ви кажа, не знам от колко време не ми се е карал моят треньор. Най-много ми се кара да кажем нещо, ако е доста на неговото дете, малко на нас изкарва гнева понякога. Скуошът трябва те първа да печели популярност, смята Божана. Може би повечето хора не знаят, че скуош е малко по-скрит спорт. Когато питам моите деца в класа, знаете ли какво е скуош? Какво е скуош? И те, никой не знае горе-долу какво е скуош, тенис, други неща, но скуош никой почти няма представа. Има едно дете от моя клас, който е също тренира скуош, иначе другите почти не знаят какво е. Знаят нещо тенис горе-долу, ама от гледна точка не е точно тенис, даже е много по-различно. Божана не играе тенис, но обича да го гледа по телевизията. За тази гледам и Григор Димитров. Освен за тенис, остава време и за други забавления. По принцип, като съм на училище, после отивам на скуош, прибирам се към 6 вечерта за скака и след това пиша домашно и обичаме да играем Brawl Stars за скака. И ги опухваме в Brawl Stars. В България все още няма достатъчно момичета, които да практикуват скуош, казва Божана. Аз играя още до 11 годишна възраст и когато стана до 11, отивам до 13 и до 11 и на турнирите извън България и в България няма много деца, има повече момчета. И миналата седмица бяхме на турнир до 13, общо момчета и момичета и успях да спечеля четвърто място. Даже сега се шегуваме, че може да играем и до 17. Според мен, когато скоро стане олимпийски спорт, мисля, че ще стане скоро,
а повече хора ще знаят за него. И да се надяваме. Олимпийските игри все още не са в полезрението, но тя има планове за близко бъдеще. Еми да, не знам кога ще ходим, ама... Скоро ще ходим на европейско, ще ходим до в Румъния и сигурно ще ходим аз и кака да гледаме, защото ще бъде много интересно. Пък и Румъния ни е близо на 4 часа с кола. През лятото тренировките са доста повече. През лятото, миналото лято, сме от 10 до към 3. То там има диванчета, после почивка, после 2 часа игра, може малко соло, геймове с други. И то доста разнообразно, всеки ден различно почти. И не омръзва. В училище обаче понякога омръзва. О, да, да, омръзва ми. Днеска ми беше много скучно. Много скучен урок взимахме и за малко да заспия. Ама да не казваме на госпожата. Понякога, като съм в по-лошо настроение, не ми се прави нищо, ама това се случва рядко.